Здравейте хора, днес ще оцеляваме 99 дни в гората. Може да се абонирате за канала ми в YouTube и ще има имената на двата ми канала в TikTok долу в описанието. Аре, идвай тук най-вляво. Добре, и какво от напред? Аре, почваме. Аз съм с класата Base Defender, брат ми е с класата Reagan. Класата се казва Reagan Alien. Да. О, този път Base Defender не са такива. Какви? Железни. Телени. Ма втория може би ще бъде дървен. Те 2 по 3 са? Да, 2 по 3 са. Аз мисля, че дървения е малко по-добър, защото той не би много. Кой бе, той ли? Да, той е теления. Как бе? Не е ли по-добър? Аз не знам, мисля, че този е втория левел, а той е... Теления е втория левел. Да, знам. Има някакви жълти неща. По принцип имам и класата Decorator, обаче брат ми избра да играе с тази класа. Самплингите е там, където е това за децата. Ей, тук ги посаждам. Добре. Ти отивай за често, аз за детето ще... Чакай, аз идвам. Аз вече дам. Хора, на ден едно ще спасяваме дете. Може ли да ми дадеш малко Рейгана, после ще го върна от дъща ми? Искам тук да вземам. Не, свърши батерията. Ми дай с аксовете, или? Не, те са на бая. Хора, ние не сме много добри на тази игра. Как да не сме много 74 дни ни е рекорда. Моя тук ми е... Без помощ ни е 71. Да, моя тук е 51. Приятел. 51. Колко? Ако искаш да ги биш с акс, защото аз нямам графи. Пусни малко... Единия само го убий с Рейган. Срединката. Да, пърш. Да, ти... Хора, на ден едно спасяваме първото дете. Не е за първи път. Ти вземи малко храна. После като вземем гудсак. Газолин. Като се вземем гудсак. Аз мога да взема само една пържола. 2 пържоли ще взема аз всъщност. И взимам да влача една. И гудакс. Тук има наблизо има чест, дано да ми се падне гудакс. Аз се моля за гудсак, да мога да събера. Гудсак, да, и аз искам гудсак. Първа вечер не можеш да ни изяде Елена. Но колко отиди да доставиш детето, защото ще стане ден. Няма споко, аз съм гуд. От Flash White. Имаш ли едно място, Сака? Не носа. Ще взема да влача едно дърво. И не ли се върна? Махай се, Сега ето го детето и тук имам още малко. Мисля, дай да отидем да съберем другата. Аз ще цепя да... Хубави, нищо не се вижда. Аз ще взема и тия 5 дърва. Да ти ги вземи, аз ще взема храна. Ще взема максимално много такова. Месо и по-малко пържоли и по-малко половина ще има пържола. Аз
Аз ще нацепя малко дърва, защото ни е много близо до апгрейд. И аз ще нацепя дърва, храната да остана дърва. Хора, ден 3 е вече. Да, на коронава ще бъдем. Има някакви нови жълти неща. Да, я зачерах какво е това. В началото на... Карнавала просто е бил бъгнат. Чекай си. Fire Richard, право е. Не сме убили нито един знак. Да, така е между другото. Айде, първи вид. Нищо не е. Ама събирай храната му. Да, съгласен. Хора, аз съм сакат, не мога и да оцели един зяк. Сакат означава първима или държ нещо. Тук има един вече има морсал. сак. Да видим, има ли още един. Добре, той е дал се. Добре. Вижте как ги подредих между другото на една пракоча. Ти правиш ли карнавала? Не, той не е включен. Да, той ще включи. Това ще имам. Аре, там съплинка. Мап ми направи, мап. Чакай, аз сега цепя 3 дърво. Може да купя ферма. Нямахме точно. Добре, имам мап. О, този не даде такова. Съплинка. Аз не искам да влезам в лабиринта, защото ще се изгубя мазата, защото ще се изгубя. Няма да знам. Добре, правя една ферма. Колко аз предлагам да не влизаме в мазата, да го направим на тези бомбони, няма да даде. Чекай. Защото ще вземем да се изгубим. Ето тук точно ще го бил. Брат, ти не знаеш къде са било два мапа, Ето тук точно са бил два. Хора, ако искате да ми пратите покана в Roblox, името ми е колко 032010. Не беше ли най-добрия? То ми е такова името, ама то може да има много, които се казват така. И по това име ще му открият. Защото аз съм единственият. Трябваше да го вземем. О, спирче. Колко трябваше да се зачука? Да, трябваше да вземем баскетболното игрище. Да, за да мога да се покатеря да ги стрелям сега. О, дано да нема изяде оная каруца си. Коя каруца? Оная дъртата. Тъпата. Елена. Елена. Имам, да, 5 болта. Това е лоз на Елена. Да, и едно въглище. Правя Не, аре ще направя такова легло. За да мога да парам. С овца. Да. Те тук ще си ги снимам. Имаш ли вода? Не. Имам само едно копие. И един фенер. Колко ти събирай храна? Чакай, ще ти дам регано. Не, постави дървата на мен, защото имам подарък. Вземи регано, после ще ми го върнеш. По-напреднал етап от играта ще ми го дадеш. Като направим огъня на 5 и 6 лева. Аз имам копия, не ми трябва. Да, верно. Ако искаш да ти дам копието, аре. Не, пускай го на огъня регано.
Ай, добре. И си го държи си го. Окей. По-добре си го държи. Ай, пуснал съм го. О, мале, колко зайци хора. Ого, аз съм много добър на карта. О, Банифут. Да, много земи е тук. Да, знам. Аз Банифута си го оставам при това. Добре. Знаете ли какво? Ми телефон. Опа. Има 3 стола при мен. Какво ти прави? Да. Ще тя че си наяки. О, да, и аз малко ще хапна. И Отивам аз на карнавала да кемпя. То просто... Добре, то даже и бомбон няма ни да. Той е безполезен. Никът няма. О, няма райфа ли? Защо? Защо няма райфа ли? Да взема ли още една ферма? Мога да взема още 2 ферми, кай. Да взема ли? Не, измили го. Целта ни е да парим дните. Да парам. Да. Какво означава това? Да ги скипваме. Искаш ли си осиновим вълче нещо? Колко година е вълк? Опито ми го. Не мога, няма храна. Не. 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 Що няма райфа ли това? Как да го направим? Няма го правим. Баскетбол е много труден. Много е лесен. Готово. Значи мазата вече е невъзможно. Да, тук на това не съм много добър. Ма съм го правил. Аз дори не... Смисъл, но не знам какво трябва да направиш. Намерих уния котисти. Има едно за... Добре, убий ги. Взимам си ги. Пътек ти мръдна. Калене, имаш ли патрони за револвер? Той се револвер. Не. Гадно. О, намерих това. Аз бягам към огъня, че няма кръв. Но ще и това. Колко кожата е моя? Колко сетих се едно нещо. Другия път, като не играем, нека да не взимаме детето на първия ден, защото ще вали на 9-я, за да може да си направим после Меноган. И да си направим там 5-ти левел, да отидем тогава. Ще ми дадеш ли рейдера? Аз съм го дропнал ето тук. Това е левитира война. Да, той левитираше, аз го съборих. Мисля, че видях Елена. Лошото е за сега, че нямаме бандаж. Да, ти имаше коста бандаж. Не, ти имаше на телефона. Какво е това? Това Револвера му си. Нищо. Колко си ти да лошо, че валидаш? Тепя, да. Аз имам 12. Не трябваше ли днеска да атакуват? Не, утре. На 9-я ден. О, не. Не знам. Не знам, даже не знам. О, дай. Събирай ги.
Сега ще заваля. Сега ще заваля. Давай, бързо. Да, не ще атакуват. На ден 10. На ден 10. Не. Да, тези ги цепи. И взимам саплинги. Дай ми саплинга. Буквално 6 дървета го направиха на 40 нещо. Дигнаха го само с това. Аз ще ме задах. Не да вземем саплените. 2 болта ми трябва, за да направя и sundial. То sundial ще ни ползва. Чакай, там един чест. Чакай. Той чест тук отваря ли го, бе? Кой? В този. Баскетболното ли? Не. Не, само това. Отваря се. Може да го отворим. В една къща ли е? Да. Добре. Нямам 100 саплинга. Боби ще направи sundial. Колко болтове. Газолин. Обаче трябва да го влача. Значи, мисля, че... Аз съм и в хубавия мап. Газос. Отключихме хубавия мап. Хора, сори, че спорих телефона. Добре. Намерих въглен. Хора, смятайте ма колко съм зле. Аз не мога да изляза от къщата. Аз не мога от стаята да изляза. Дай. Аз имам 2 газолина и много въглища. Но ще умра. Идват. Не, голям вълка. Боби, прибирай се към лагера. Аз това правя. Имаше една мина и аз казах, че има много въглища, защото ще я ги взема. Една крава. 2 вълка. Защото там има много. И аз затова казах, че има много ще трябва да взема. Ама една вълк му видя. Моля да не бъде. Добре, ти го купи, аз почвам да ги трепя. Къде сте, бе? Къде сте? Идвай! Ела, отиди тука. Не мога, вече ги. Ела, бе. Той умре. Той умря, той трябва да умре, да. Брат, потъпни, жалил ги неща съм да. Брат, просто от 70 там. Аз мисля, че е там. Значи, утре дай да ходим на мината. Да, ето. Не. Те ще ни порасне гората и тука. Обаче, да. Къде е мината? Дай, аз ще остана тук за дърветото. И аз. Ама няма да може да ги пътне в угъл. Чакай се. Да, Волтарин. Да, аз го билдна. Тук става ли? Да, аз не виждам. Да, аз го билдна. Да, аз не виждам. Взимам си такова. Гусак. Добре, щупай ги почти всички. Айде, щупай ги. Добре, аз ще ги посъдя на ново. Добре, ще ги взема.
Ако направим сега 6 левел, разрешим ли за първ път двамата само? Май да. Отивам на мината. Леко ми крашва и тук виждате с сините дърва. Аз имам 9 дървета, да... О. Нямаме храна. Колко да я храним? Брат, с копието е по-лесно. Знам, но аз нямам. Че да вземем копия. Изсъхнаха да ме да появят копията. Ама няма ги, не дей ги слага. О, Не дей. Не дей за после. добре. Намокриха се. Знаеш какво? Ще ги взема и ще ги пренаредя. Окей. Аз те на трите. О, спря. Добре, поспели. Can't wood, да, добре. Какво означаваше това? Че дърветата са мокри. Още ли? Не, те изсъхна. Че са мокри, не мога да ги пусна в лагера. Да, и аз това казвам. Те току-що ми изсъхнаха. Намерихте кой. Добре, донеси ми на огъня бързо. Няма някакво време да регулира. Дай ми ги. Идвай, че нещайто. Но не крашва ми. Ужас. Ти къде си? Чека съм много близо до огъня в момента да виждам. Имам 20 секунди да дойда, няма да мога. О, вече справи крашва. Дай бързо. Кожата. Давай. Майка ти, аз му дадах кожата. Е, това е голям скам. Да ти байграт. Мисля, ще иска алфа кожа. Нали? Ми да. И той тъв нещо ли трябва да те? Овцата ли? Козата ли? Овцата? Да, овцата. Не. Овца. Аз ще мога. Има 3 храна странки, защото аз си вземах една кожа. Аз имам и тук има няколко много. Сега ще поръснат още дървета. Да, още се дърветиш. Защо не разделиш от градината? Ами аз ги обрах. Взяли ли? Не, има 4 моркова. Колко? Когато си взимаш такова, винаги си взимай това годар или вода. Много съм разгрул. На 65 е лопни. О, 65. Малко е. О, 35 дърва дали ще има тук? Не са 35. 35 му трябват на огъня. Не има О, чакай, тук има. 6 завеца равна 3. 35 по 2. 70. На огъня му трябва 35 до апгрейд. Не, 6 дървета за огъня, като ги пуснах, човек аз не видя. Какво? Къде отиваш? На мината. Да взема въглищата. Охо, май ще го апгрейдим. Доста въглища. Плюс доста дървета. Хора, тук мисля, че има повече от 30. О, тук даже има и още на въглища, плюс това на мината. Или то сега няма да ме слуша.
83. Хангъл съм. Има храна на огъня. Добре. Честа не го отварям. Добре, 5 въглища. Ще стигна той. Да, не рано. На 82. Стигат. Макс огън. Сега представяш ли си за много? Или да не стане на Макс. Не стана! На 94. Бързо цепи. И ти. Не, аз съм нямам глад. Кай, и оставил съм. Има на... Ой, пич, крашва ми! Спасих се. Буквално едно кръсто да спаси. Ти не си ли гладен? Не съм наполовина. Имаш ли лево? Имам, да, 7. Да. Вдито. Колко? 97. Бързо колко отиде да цепиш. И ти? Аз имам 3, 99. Може ли аз, моля? Давай, аз нямам много. Еми... И аз нямам. Чакай, видях едно. Може ли аз да го нацепя? Бързо, че ще завали с малко. Падай. Взимай 3. Взимай ги всички. Давай, бързо. Майка ти. Давай, бързо. Но. Телефона ми, какво става? Крашва ми телефона колко? И добре, и какво направя? Не. Той телефона ми прави какво иска. Елен ще му ги. И съм хванал. Изключи ги. И пак прави какво иска. Добре. Мале, ама много смъква, бе. Добре, но сега още е, че ако вкараме една мечка в много близо до огъня, добре, да я ходим за... Ще ме толкова с малко мъдбе. Да я ходим за доктора. И как малко мод, бе, цялата. Не, малко изследване. Еми, 700 метра. Аз 100 метра пазу. и нямаме нито Strong Axe, нито нищо. Айде се спре. Брат, аз дай нямам Good Axe. Да, и сме го макснали. Намерих бомбата. Не има много алкохол.
Еми хора, оставете по един лайк. Надяваме се видеото да ви е харесало. И на 20-30 лайка ще има втора част. Изпълнете ги.